При мен вече е господин Николай Бареков. Добре дошъл. В началото на това интервю трябва да направя нещо. Ръководството на BTV ми нареди да опровергая, че съм член на вашата партия и че ще ставам нейн член. Иначе интервюто ще се води от друг човек. Ще те извадат от студиото и ще влезе някой друг вместо. Да. Така ли? Член ли съм на вашата партия? Към този момент, неделя вечер или след обед, колко ще че нямам часовник, 18:30, не сте член, господин Петров, на нашата партия, но... Когато вие ми предложите, какво ви отговорих? Че ще си помисля. След това, което чух сега и което направихте в операция Слава, аз бих искал да сте наш член, дори бих искал да сте нашата номинация за вътрешен министър, но когато ви казах нашето предложение, моето предложение към вас, вие ми казахте нещо съвсем коректно, че харесвате една част от нашите идеи, по-голямата част, но искате да си помислите. Дали е дошло времето, часа, мястото, дали аз съм човека, да му повярвате, да му се доверите, за да участвате в един политически проект, който как си обяснявате, че Аз съм абсолютно откровен с вас. Преди няколко месеца вие ми гостувахте. Аз бях против това. И ръководството на BTV ми обясни, че вие сте обществено значим, че сте фактор и ме убеди вие да ми гостувате. Нищо не се е случило странно с вас, защото през последните месеци нашата политическа формация страшно много повиши доверието към себе си. Ние сме единствената нова политическа сила. Днес поредната социология в България показа, че ние сме третата по големина партия в България, най-голямата извънпарламентарна и през последния месец, ние се основахме преди 2 седмици, с 300% сме увеличили доверието в нас. Благодаря ви. Понеже съм честен човек, винаги съм бил лоялен към BTV. Вече 13 години ще прочета една декларация. Извинявам се за драматичния вид на листчето. Не е търсен. Малко като професор Вучков преди Да. С по-смислени неща. Имаше рекламни надписи, ги откъснах, за да не губи и СЕМ BTV. Искам да направя едно кратко изявление. Поради различните писания в пресата, че аз отивам в партията на Николай Бареков и ВМРО, моята чест на журналист и офицер ме задължава да съобщя следното. От днес, от тази минута, аз наистина приемам да бъда част от България без цензура, особено ако тя бъде в коалиция с ВМРО, тъй като те отговарят на моите граждански виждания за свобода на словото и патриотизъм. При тях ме зове кръвта на двамата ми прадедовци, загинали през Балканската война и Първата световна война, и кръвта на дядо ми, убит без съд и присъда преди 9 септември, заради своите леви убеждения. Отивам там, за да се боря за национално съединение и помирение. Бих изпълнил до край договора си с Dream Team и BTV, тъй като BTV ми е дала много, а аз съм и дал 13 години от живота си. Съмнявам се обаче, че това ще се случи. Бог с нас, пък каквото Савя покаже, честта майка и онашка, както са казали някога офицерите, да живее майка България. Сега ще направя с вас едно обективно интервю, господин Бареков. Мога да бъда и краен, защото това го изисква моето достоинство на човек. Аз само мога да ви кажа, че ви благодаря за това, което направихте и се радвам, че срещу мен има човек, който е наясно със себе си и чист пред съвестта си. Може да се благодарен за оказания ми натиск. Аз иначе щях да мисля още дълго време. Както и да е. Всяко зло за добро. Така. Ще пинете ли от водичката или... Това път ми имате вече. Само водичка, да. Вълнуваш момент. Да, само водичка. Шампанско се отваря в такива моменти. Да. Благодаря ви. Някои от въпросите са от мен, други от хората, които пишат в интернет. Нашата аудитория. Още ли ви е страх за живота на семейството ви? Преди дни казахте, всеки може да ме застреля. Така е. Не ме е страх за моя живот. Страх ме е за живота на близките ми хора. Аз имам близки хора и се радвам, че имам такива хора. Но не ми пука. Аз нямам план Б, каза го и днес в Карлово пред нашите симпатизанти. Аз имам само план А. Казваш, че си трета сила.
Вярваш ли на социолозите? Ами всички социолози го Нали казват. знаеш, че който плаща, поръчва музиката? Аз не съм плащал на социолози. Днес агенция Медиана, която винаги са свързвали, че е по-близка с, да речем, аз не искам да лепа етикети, но с БСП, дава над 7% доверие в нашето движение. 7% и половина от българите днес биха гласували за нас и това е без резултата на ВМРО. Всички агенции показват, че сме третата сила, най-голямата извънпарламентарна. Успяхме само за един месец да надминем така наречения реформаторски блок. Там са 5 партии. Аз мисля, че ние имаме две качества, които нямат останалите. Първо имаме кауза, ясна кауза. Ние искаме промяна на политическото статукво и на политическата система. Генерал Уесли Кларк го каза много просто. Когато системата боледува, господин Петров, хората просто се обединяват и поправят системата. И имаме в мое лице лидер. Само да те запитам за тия заплахи. Говори от двете страни. Бойко казва, иска да му убият, ти казваш, искам да му убият. Не, Бойко каза, че искат Певски и Цацаров да влезат заедно в килията и да го убият, което беше комедия, комично. Да, и ти казваш, че искаш да те убият. Не, че си имал не искам да ме убият, господин Петров. Аз искам да управлявам държавата заедно с хора като вас. Нямам никакво намерение да умирам. Нека да прекратим тази тема. Аз нямам намерение да умирам. Да, не се притеснявай. Че това са реални заплахи. Все пак сме в Европа, не Сомалия. Нали, 2012 година. Дори мафията си има правила. Деца, семейства не се закачат. България мафията няма правила, знаете много добре. Тук се отвличат дори и деца. Бяха отвличани деца през последните години. Дори и в Европа убиха политици. Не искам да спекулирам с това. Направил съм си, както се казва, равносметката зад мен, до мен и пред мен. Има много хора, с които съм съмишленик. Вървим напред, господин Петров. Ние имаме задачи. Трябва да управляваме България, да дадем пример как да управляват другите политици. Добре. Оставете на мене. За майка ти, страх ли те? Страх ме не някой да ни посегне. Страх ме, защото тя е емоционална жена, много така тежко приема. Между другото, ти я познаваш много добре. Аз се запознах с нея в един магазин. Сериозно? Сериозно. С тя се запозна с мен. Аз не знаех, че майка ми продължава да ходи по магазини, освен да си купува за разрабат. Странна история. Дойде една жена, разцелуваме, каза ми, че съм казал, че ще убия някакъв там престъпник, бих му пръснал мозъка, това много е трогнало. Говоря за спора за това дали да има смъртно наказание или за за битовата престъпност. Каза, че ти е майка. Аз си представях майка ти по съвсем друг начин. Мислех за някакъв примадона. В смисъл, че ходи с някакъв джип, с някакви охрани. А майката се оказа телефонистка в Панаира. Разбира се. Обикновен човек. Каза, че при Тодор Живков е било по-добре. Тя винаги е гласувала обаче за СДС. Последния път гласува само за БСП, но плака. Каза, че Тодор Живков е последния държавник. И други такива неща. Какво да кажеш? Да ти кажа, майка ти оказа голямо влияние върху моите съмнения и мисли. Твоята майка не знам на колко години е. 66-67. Майка ми е на 62. Това е България днес. Това е България днес. Пълно е с хора, които се чувстват безкрайно унижени от начина, по който държавата функционира и днешното състояние на държавата и отношението на държавата и политиците. Не, просто покрай всички тия мнения, че си нарцисист, че си самовлюбен, че се казваш аз имам най-големия рейтинг, аз ще ги смажа, аз ще управлявам. И си представях, че майка ти си е повярвала един вид. Разбираш ли си? Очаквах да срещна друг човек. Такъв малко, да каже, аз съм майката на Николай Бареков. Кой си ти? Имаше един период, в който имах висок рейтинг. Бях тук, в BTV. Да, и аз имах такъв период, 5 годишен. Може би хубави спомени. Днес го привършвам така. Що за дете беше? Палав? Пакостник? Любознателен, много любознателен. Четеше ли? Четях, да, от много малък ме научиха. На 4-5 години четях вестници. То тогава нямаше работническо дело, книжки и така. Играех шах с дядо ми. Обичах да ходя на кино. Баба ми беше продавач на билети в кино. Мен ме гледаше дядо ми. Дядо ми ме гледаше. И аз съм така, в един голям период съм израснал при баба ми и дядо ми. И слушай да видиш какво ми правеше. Фащаше работническо дело и ми го изчистваше от начало до край. 12 страници. С всичко. С Куба, с международното положение. Първите 5 страници нищо не мога да промееш. Доклади. Чете. Работническо дело, орган на ЦК на БКП, цена 5 стотинки. И това.
Тогава вестниците бяха ефтини в интерес.